Какво накара Ники да се превърне в доктор Кърлс в нашият личен разговор за Сискас? Може да ми кажеш всъщност твоята основна дейност в момента? В момента се занимавам с това да помагам на момичета с чупливи и къдрави коси, да се научат да стилизират сами косата си у дома. Това става чрез онлайн консултации, на които им помагам да изградим правилна грижа за косата с подходящи продукти и техники, за да получат едни добре оформени кадрици. Също така им помагам на тези, които са загубили кадриците си през годините вследствие на неправилно третиране и грижа, да възстановят естествената форма на своите красиви кадрици. А онлайн успяваш ли всъщност да разбереш тяхната нужда? Да, до голяма степен да, въпреки че, разбира се, е много по-добре да се правят на живо тези срещи, но се надявам в малко така по-близко бъдеще да мога да осъществя и тази моя мечта. И личния контакт. Да. Разглеждайки TikTok, попаднах на видео с Ники, която много хубаво, подробно разказваше за косата. Бях силно впечатлена и нямаше начин да не й пиша. Това, което разбрах в чат с нея, е, че тя всъщност е изкарала фризьорски курс, но не практикува. Сега ще разберем защо. Ники, моля те се, кажи ми, защо и какво те накара да изкараш курс по фризьорство? В интерес на истината, мечтата ми никога не е била да бъда фризьор и дори не се бях замислила за това. Обаче в работата ми в последствие и тази страст, която имам към къдравата коса, някак си наложи естествено да изкарам един такъв курс, защото това ще да ми даде основата. Аз много искам да специализирам нещо свързано с косата, да надграждам с такива обучения, но няма как да специализираш, ако не си тръгнал от основата. И за това все пак потърсих курсове, но в България не се предлагат курсове за къдрави коси. Те са най-общи фризьорски, но въпреки всичко за мен това беше една логическа стъпка, ако искам да се развивам в тази посока, пък дори да не стана практикуващ фризьор. Но твоята коса вероятно не е била в добро състояние. Това ли е всъщност нещото, което те накара? Не, по-скоро... в интерес на истината, аз дълги години не съм знаела какво да правя с косата си и как да я стилизирам правилно. Дори не знаех, че имам къдрава коса. Косата ми беше по-скоро чуплива, на места дори права. И тъй като беше безформена, суха, никаква форма нямаше, аз много често я изправях. И от изправенето бладисвала съм много, през какви ли не цветове минах. Всичко това увреди малко или много косата и в един момент косата ми беше в много сериозно състояние. Изглеждаше доста зле. И тогава всъщност преди 3-4 години започнах така по-целенасочено да се грижа за косата си и още при първите продукти, техники, които експериментирах, имаше резултат. Косата ми започва да се къдри повече и аз реших, че трябва да продължа в тая посока. И след първата година вече имаше значителен прогрес с кадриците и всъщност това, което виждаш като резултат е следствие на може би 3 години поне работа върху косата, за да стане толкова къдрава. Тоест трябва време, за да може една изтощена коса да се оправи. Това е което пропагандирам аз, честно казано, защото хората искат веднага и сега да се подобри косата им, но те в същото време да са я обработвали така, че да стои лошо. Това всъщност се случило и с теб, да разбирам. Да, абсолютно. Просто всички искат бърз резултат, но няма как да стане, когато дълго си пренебрегвала косата си и се е третирала грешно. Така че това отнема време. Който е готов да мине по този път, накрая резултата си заслужава, но трябва търпение и постоянство. Смяташ ли, че един изкаран курс е достатъчен, за да отвориш салон? Не, абсолютно недостатъчен. Защо? Въпреки че сертификата, който изкараш, ти дава това право. Просто при нас, според мен, е малко криво разбрана тази професия. Виждаме, че фризьорски салони има навсякъде. Аз не съм виждала друга държава, в която да има толкова много фризьорски салони. И просто повечето си мислят, че изкарат един курс, отварят салон и почват да работят за себе си. И парите валят. Да. Според теб, колко дълъг трябва да бъде курса, за да може един фризьор да започне да практикува веднага?
Малко ми е трудно да преценя, но въпреки всичко не мисля, че един курс, колкото и да е дълъг, ще ти даде всичко необходимо, и знанията, и опита, за да станеш ти веднага фризьор и да можеш да работиш за себе си. Тоест един курс ще ти даде основата, която ти после трябва да надградиш, както с обучение, така и с практика, която е изключително важна, практиката в реални условия, с реални клиенти. И поради това, когато завършиш един курс, е най-добре да отидеш в салон и да практикуваш известно време, както е било преди години, как се упражнявала тази професия, както и в момента има някои професии, при които, когато завършиш курс, ти първо ставаш чирак. Както при докторите. Да, отиваш при някой, учиш се точно така, 2, 3, 5 години, колкото е необходимо, и когато вече си натрупал достатъчно опит и знания, можеш да отвориш твой салон. Да се отделиш. Какви са според теб предизвикателствата в тази професия? Аз мога да ти кажа от моята гледна точка, като човек, който има страст към кадровата коса, иска да се занимава и специализира изцяло с кадрова коса. Най-големият проблем е, че никъде в България не се предлагат такива обучения. Всичко, което съм научила, като изключим фризьорския курс, който беше много базов, са неща, които аз съм научила от чужди стилисти и фризьори, които съм започнала да следвам пред годините. Включително съм посетила фризьори в Англия, Румъния, Турция, за да мога да почерпя малко от техния опит, как подстригват, как стилизират, но въпреки всичко това мисля, че е най-голямото предизвикателство, ако искам да стана фризьор. Тоест достъпа на повече информация за конкретния случай, както примерно имаме постригване, имаме боядисвания, стайлинг, кадрави, прави коси. Да, според мен това, което правиш ти, примерно, е много трудно и аз не знам как успяваш. Ти си фризьор, стилист, колорист, трихолог, правиш всичко. Докато аз искам просто да се специализирам в едно нещо и да правя само него, и съм си избрала по една или друга причина кадровата коса. Моята лична мотивация е да създавам видеа, с които да ви бъда полезна. Сега ще попитаме, Ники, твоята мотивация каква е да създаваш твоето съдържание? Моята мотивация е да вдъхновя повече момичета да носят косата си естествено къдрава, вместо да я изправят, защото изправянето уврежда структурата на кадриците, дори да се прави рядко. Можеш ли пак да ми кажеш колко време ти отне, за да разбереш своята собствена коса? Честно казано, продължавам да се уча. Косата ми показва много неща всеки ден, на всяко стилизиране. Още повече нуждите на косата се променят в различните моменти. Но да кажем, горе-долу, може би около година ми отне да премина от една почти чуплива коса, която беше суха, доста безформена, да се получат хубави кадрици, но моята коса беше така третирана във времето. Така че отнема си някакво време. Мога да кажа, че се справила отлично. Благодаря. И така или иначе съм те хванала на къс пас. Можеш ли да ми кажеш какво е твоето отношение към третирането, изправянето с преса, сашуар или маша? Сега, ако трябва да си призная, аз харесвам косата си изправена. Години наред съм го правила, но предвид това, през което съм преминала и колко трудно ми беше да си възстановя косата в последствие, винаги съветвам момичетата и казвам, че е много вредно използването на тези топлинни уреди и че трябва да се избягват, защото те увреждат структурата на косата и после процеса по възстановяване е много дълъг, а понякога и не можеш на 100% да си върнеш формата на кадриците, които си имала някога. Докато не я изрежеш. Да. Според теб, каква е честотата, която би препоръчала кадровкоските да ползват топлинните уреди? Имаш предвид маша, преса? Да, независимо от топлинния уред, колко често в месеца? Много по-рядко. Примерно 2-3 пъти в годината максимум. 2-3 пъти в годината. Един много интересен въпрос. Ти правиш ли си косата с дифузър? Да, задължително на всяко измиване. Колко често я миеш? 2 пъти в седмицата. И 2 пъти я минаваш дифузъра? Да. Добре, аз знам от практиката, че дифузъра също загрява косата. Тъй като в чашката, в унийката, която се слага косата, нагряваме най-дългата и част. Какво правиш, за да не си се случва това?
Ами обикновено суша косата си на много ниска температура и на ниска струя, точно поради тази причина, че дифузера се допира пряко до косата, не е като другия сушоар. Също така с дифузера струята е много по-разпръсната по цялата повърхност, което не позволява косата да се уврежда толкова от концентрирана гореща струя, тя е разпръсната и се получава по-малко фриз, косата е по-подредена, когато се работи на по-ниска степен на сешоара. А добре, ти когато сложиш косата в дифузера, на какъв интервал сменяш позицията? 10 секунди, може би. Тоест малко нагрявания, малко. За да не се получи максимум. Да, вече зависи от сушоара и какви са му степените на него. Ако температурата е наистина много ниска, може да си позволиш и по-дълго време да задържиш, но по-рядко се срещат такива сушоари, не са толкова щадящи повечето. Тъй като виждам резултатите с косата на Ники, аз лично мога да се доверя напълно. Препоръчвам ви и на вас да се доверите. Аз лично препоръчвам да не си сушат косата с сешоар. Ти какво би препоръчала на хората с кадрава коса? Почти винаги им препоръчвам да използват дифузер на всяко измиване, спазвайки, разбира се, някои определени стъпки, едно от което най-важните неща за температурата го казах, на ниска температура, но дифузера много помага кадриците да се фиксират в една позиция и да изсъхнат така, за да бъдат трайни и да бъдат много по-добре оформени. Особено при една коса, която не е толкова кадрава, по-чуплива или по-тежка, ако я оставиш естествено да изсъхне, кадриците от тежестта малко или много се развалят, а с дифузера ги фиксираме и ги задържаме така, докато изсъхнат. А ти сушаваш ли косата си до 100% сухо? Не. Оставяме. Колко процента? 90-80%? Може би 80 до 90% я суша и после я оставям да си доизсъхне естествено. Тоест тази влага, която се съдържа в косата, ти не я изпаряваш на 100%. Да. Което според мен е правилният метод. Да. Все пак случвало ли ти се да си увредиш косата с дифузер? Да, случвало ми се. В крайна сметка дифузера е просто една приставка на сешоара. И когато не се използва правилно самия сешоар, е нормално да има и увреждане, така че трябва с повишено внимание да се използва, трябва да знаеш как правилно да го използваш. И уврежданията от топлинните увреждания са много сериозни за коса. Аз лично съм стигала до момент, в който косата ми беше много увредена от неправилна употреба на дифузер и ми отне около година да си я възстановя. Това преди курса или след курса? Преди курса беше. Преди курса. Но лично аз съм впечатлена от познанията на доктор Кърлс Ники и мога съвсем спокойно да ви посъветвам да я последвате в TikTok, Instagram, където навсякъде във всички платформи и да следвате нейните съвети. Ники, къде се подстригваш? Тъй като в последните години така и не намерих фризьор, който да разбира от кадрава коса в България, се наложи да пътувам до чужбина. В кои страни ходиш? Ходила съм в Англия, в Румъния, в Турция. За каква сума става въпрос? Постригването в чужбина излиза доста скъпо, преди това, че все пак трябва да пътуваш. Може би нещо от порядъка на 2-3 хиляди лева съм дала за постригване, въпреки че се постригвам рядко, гледам да е веднъж годината. Вау! Не само съм имала честта да подстригвам коса, която е подстригвана от великия Витал Сасон, сега ще подстригвам и Ники, която е дала тези безусловни суми, за да изглежда добре. В следващото видео ще видите как подстригвам нейната коса. Благодаря, Ники, че отдели времето си и познанията си с мен. И аз ти благодаря за поканата. Следвайте ни за още видеа.